черен бес, резонатор, Тесла и Орих. Какво ни свързва всички тези неща, които иначе нямат нищо общо на пръв поглед? Свързва ги околното, природата, което още хората поради незнание наричат Бог. И ето сега колко малко е необходимо, за да свършим една полезна работа и да засадиме някой друг орех тука, където не минават онея с косачките да косят, където има бурени, където има зеленина, и ето так, так, почвата е хубава за ореха, той е енергетизиран. Пожелаваме му всичко хубаво да расте и природата да си знае работата. Драги мили, мои съседени, колко трябва, за да се почувстваш добре? Колко трябва, за да си вземеш една Тесла в колата, няколко ореха и да дадеш живот на един орех, да дадеш живот на едно растение, което ни дава плод, да събереш малко билки, да ги изсушиш, да направиш от тях шара на сол, която да я намагнетизираш с твоето добро отношение, добро настроение. Погледнете каква красота. Природата е най-нежното нещо, което ни заобикаля от всякъде. А ние ходиме, е така, караме коли и не обръщаме внимание. Колко малко трябва да направим едно добро, с което да облекчиме нашите кармични натоварвания. А? Нещо ново да ви казвам, нещо невъзможно. И се рея тук между тръните с една Тесла и казвам: бъди благословен, орехче. Ето го. Расти, расти. Давай обилни плодове. Не дей да бъдеш като нас, които само консумираме и дори не си задаваме въпроса: кой засади орехите, които засаждам днес? Деца на орехи, внуци на орехи, правнуци на орехи. Всичко бърза, всичко тъпче природата, замърсяваме я. Но България ще бъде рай и ние правиме първите крачки в тази насока, като залесяваме страната, превръщайки я в градина, като се радваме дори на бурените, дори на живовлека, който... Не, това не е живовлек. Това не е живовлек. Може би ето това да е живовлек. Не, и това не е живовлек. Не, не, това не е живовлек. Забързани, целеустремени към края, към рая, ние забравяме природата, забравяме Бога и се превръщаме като е този изсъхнал трън, свършил своята работа,
абортирал семената. Нека погалим това растение, което чисти въздуха. И да се вгледаме в Витоша, обгърната от мъгла. Да погледнем хората, които карат с голяма скорост, слуги на мисли. Да си прибереме теслата. Обраният черен бъс, който сега ще влезе в сушилнята и ще започне да се суши. Ето, погледнете го, това е последните черни бъзове, които могат да се наберат. И да продължим нататък леко по леко по пътя, който е безкрайен. Ден благословен. До следващия клип.